Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате. Ивайло Давидков повдига една наистина любопитна тема, свързана с началото на шампионата във Формула 1 тази година. То трябваше да бъде поставено традиционно в Австралия, но това сега е отложено за надпреварата в Бахрейн. Та въпрос е как е възможно да се проведе Australian Open, а не кръг от Формула 1 на едно и също място. Значи причината за това надпреварата в Австралия да бъде отложена е свързана най-вече с изискванията, които австралийските власти и щата Виктория конкретно поставиха към всички участници във Формула 1, изобщо във всякакъв вид събития, които се провеждат на неговата територия, и това изискване е свързано с 14-дневната карантина. Формула 1, за разлика от тениса, тенисистите не че също бяха особено щастливи. Джокович наистина направи едно забележително видео от хотелската си стая, но така или иначе Формула 1 не може да стои 14 дни затворена в хотел. Става дума за огромен персонал, за изключителни разходи, за невъзможност при това да изтеглиш голяма част от програмата си по-напред, защото в един момент цялото напрежение по създаването на новите коли, тестове и всичко останало трябваше да се промени, да се компресира още и още и още, за да може да се изпълни тази допълнителна австралийска изискване от страна на австралийците, да се отиде още 14 дни преди това да се направят един куп тестове и всичко останало. Просто не беше възможно по този начин да се започне шампионата тази година и беше решено, според мен, изключително точно да бъдат направени тридневните тестове в Бахрейн две седмици преди шампионата. След това формулата да си остане в Бахрейн и по този начин да започне първенството. Австралия да бъде преместена за края на шампионата, когато, надяваме се всички, много по-спокойна ще бъде картината от гледна точка на разпространението на COVID. И при тази постановка нямаше вариант да бъде проведено състезанието в Австралия като първо в шампионата. Пък знаете, бахрейнците предложиха на всички да ги вакцинират. Там е много изолирана средата, много специфично е отделена формулата буквално от целия живот в Манама и в кралството. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.